Хлорофитумът е едно от най-непретенциозните растения, които познавам и е подходящо за начинаещи цветари. Аз тази година и го тествах на много ниски температури в неотопляем коридор, но доста светъл. Издържа спокойно до 4-5 градуса и е в перфектен вид, даже изкарва и нови листа. Така че препоръчвам, че го горещо, пък и много лесно се размножава. Виж как си пуска от тук нови растения, които много лесно можеш да сложиш в почвата и си пускат коренче. А може и да прочетеш още информация за него полезна утре във Facebook страницата ми "Цветни усмивки с Танита". Заповядай, прочети статията, хареса я и ме последвай за още полезни статии и съвети.